Това е сорго. Сято на 29 април. С 5 кг посевна норма. Ето. Коса с косачка 1,25. Гледайте каква маса. От соргото. Това е соргото. Ето. Има малко неравности, но това е моя грешка. Но средна има височина. Ще ми измерим. От земята. Ето. 1,50. Високо. 1,30 и 1,20. Това е. Значи за близо 2 месеца на 1,50, 1,60. Ето. Ето. Който не вярва, аз не лъжа. Ето. Ето пък. Соргото, доволен съм. Това е перфектен откус. За първа година го сея. Не знаех технология на отглеждане, нищо. Просто от движение разбрах. И доволен съм за тези резултати, които ги има в момента. Ето. Средно 1,20, 1,30. Което за мен е перфектно. Ще ви направя видео, като го балирам, да видим какви бали ще изкараме. Чао за сега от мен.